Невиждани от години безредици нарушиха мира в училище Пенчо Славейков. След първият учебен час учениците излезли на двора и започнали да хвърлят предмети по сградата. Те настоявали новата директорка да върне уволнената предния ден учителка Христинка Маринова. Ако госпожата отива от тук училището, няма и ние ще излизаме от тук. Ние новата директорка не искаме. Мотивите на директора Стоименка Георгиева за уволнението на най-младият учител в училището са системни трудови нарушения. Закъснява, не влиза в часовете, тръгва си по-рано, тъй като бърза да работи на другото място. Тя работи на друг трудов договор, като управител на заведение. Уволнената учителка обаче отрича обвиненията на новата директорка, че има друго работно място. Младата жена се радва на обичта на учениците, като дори обявена за учител на 2010 година. Това е някакво лично отношение. Една от причините според мен е, че аз бях също един от кандидатите на конкурса за директори. Другата причина предполагам, че са видяли нещо лидерско в мен и са решили просто да изчистят един колега. Учителите защитиха своята колежка и се оплакаха от методите на управление на новата директорка и липсата на комуникация. Тя е един от малкото хора, 80-ти набора, ако това на нашия фон е млад, която останато издържа на напрежението, справя се. Това е мое мнение. Децата я обичат. Уволнената учителка е решена да търси правата си по съдебен път. Чака се становище и на инспектората по образование. За BTV новините от Пловдив, Райна Зайкова.